От последния семинар, който проведехме, така останах с едно впечатление, че не се разбира и не се познава каква е ролята на белтъчините, как да ги определиме, каква нужда имаме от тях, как да ги вместиме в хранителния ни режим, какво значи усвояване на протеин, на белтъчини. Има едно неразбиране, което неразбиране според мен тръгва от неразбирането на треньори, специалисти по хранене и хранителни режими. И така, искам да обобщя, да дам така един план, една конструкция, как да си смятаме белтъчините. На първо място тръгваме от това, какви са ни нуждите от белтъчини, от протеин за деня. Не е колко усвояваме на хранене, колко се усвоява, а какви са ни нуждите. Нуждите могат да бъдат най-различни от това, че подрастващите имат най-много нужда от белтъчини, защото тогава растат и белтъчините са градивния материал. Втория компонент, който оказва значение колко белтъчини да приемаме с храната, е пола. Мъжете, благодарение на мускулната маса, която имат повече, на тестостерона, който имат повече, имат по-голяма нужда от протеин. Третия фактор, който оказва влияние, вече са физическите натоварвания. Колкото по-силно едно физическо натоварване има микротравмиране, износване на белтък и следователно има нужда от повече компенсиране с храната и възстановяване на тези пластични загуби. И третия компонент, който оказва значение спрямо физическите натоварвания е на какъв режим сме. Дали сме на отрицателни калории или на положителни калории. Защото ако сме на калориен дефицит, малко повече скачат катаболните процеси и тия катаболни процеси да им се противопоставяме, имаме нужда от малко повече белтък. С течение на годините нуждите от протеин намаляват драстично, като може да се стигне до този момент, че въобще нямаме нужда от толкова много белтъчна храна. Това много важи особено за жени след 40 и няколко години, особено такива, които са спрели да спортуват. При тях може толкова да няма нужда от протеин, че животинската храна при тях да действа дори отрицателно и негативно. Да, те напълно основателно казват, месото не е хубаво, месото е отрова, стават вегетарианци, което обаче е функция на тяхния жизнен път. И това тяхно усещане вече, което е абсолютно реално, което го получават, те не трябва да го вменяват на млади хора, активни хора и така нататък. Да, за тях това важи, да, те се чувстват добре, но това не е някаква истина, която са открили в един момент, а просто са стигнали този своя житейски път и етап, в който месото и белтъчините на тях по-скоро им действат като отрова. Така, оставяме го това настрани, връщаме се в момента, в който вече по таблици има различни научни изследвания, които долу-горе са дали колко грама на активно телесно тегло трябва протеин. Какво значи активно телесно тегло? Значи отивате, мерите си телесния състав и от този телесен състав виждате колко е мазнини, колко е протеини, съответно на този протеин, на тая активна мускулна маса в телесния състав. Има таблици, които определят колко протеин имате нужда спрямо възраст, спрямо физически натоварване. След това нещото, което го правиме, трябва този протеин да го разделиме по равни части на деня. Защо? Защото ние нямаме способност да задържаме и съхраняваме на протеин в момент, в който имаме нужда. Ние трябва постоянно да имаме достатъчно аминокиселини, особено когато имаме нужда да възстановяваме от физически натоварвания или пък имаме нужда да повишаваме мускулната си маса, ние трябва да имаме постоянен приток на аминокиселини, защото синтеза на белтък, възстановяването на мускулна маса е сложен процес. Взема се информация от ДНК на клетката, тая информация заедно с хормоните, които имаме, растежен хормон и тестостерон, образуват един такъв наречен хормон-рецепторен комплекс. Той участва в синтеза на белтък, на точно структурен белтък, какъвто имаме нужда в колагена, в мускулите и така нататък. Така че ние имаме нужда от постоянен приток на белтък. За това се разпределяме дневния прием на определени порции, които да ни доставят този белтък. И режими на тип фастинг, гладуване и така нататък остават едни дупки, един вакуум от приток на аминокиселини, който оказва влияние и във възстановяването ни, и в изграждането ни на мускулна маса. Другия фактор, който трябва да вземем предвид, е
С каква скорост се усвоява протеина? Протеина не е усвоен като мине от стомаха в кръвта. Това не е усвоен протеин. Значи учените са дали един точен критерий, азотен баланс. И протеина дали е усвоен или не е усвоен, има значение той каква роля си е свършил в изграждането на тъканите и така да се каже задържането му в организма. И този термин се нарича азотен баланс. Имаме положителен азотен баланс тогава, когато сме приели дадено количество протеин и по-малко количество от този протеин ние сме изхвърлили с отделителната система. Това е усвояване на протеин. Защото изяден, изпит под формата на шейкове или какъвто и да е друг начин, влизат в кръвта тия аминокиси, но те нямат какво да бъдат направени. Нямаме в момента стимул от тренировката, която да е задала нужда от този белтък да бъде съхранен, или пък нямаме необходимите хормони, които да управляват този процес и този белтък си отива и си заминава. Допълнително, ние може да ги имаме тия неща, но не сме ли създали на болна среда да имаме и достатъчно количество въглехидрати, които да покриват енергийните нужди и този белтък да влезе само в пластичната си роля, също няма никакъв смисъл. Така че усвоен протеин означава положителен азотен баланс. Това е усвоен протеин. Пак казвам, защото едни рохки яйца, които се усвоят изключително бързо, или един протеинов шейк, те много рязко могат да повишат аминокисините в кръвта. Но какво ги правим после? Те не могат толкова бързо да стават на мускулна маса и вариантите са два. Или стават на мазнини, или по-добрия, който може да служат за енергия, но като цяло усвояването на белтъчините е много сложен процес. Натоварва се черен дроб, натоварват се бъбреци и едно излишно приемане на белтъчини или пък дори да не е излишно на дневна база с едни такива рязки скокове и спадове отново не е здравословно и не дава така да кажа здравния и хранителния ефект, който имаме. Така че нека да обобщиме. Първо, избирайки си дневния прием на протеин спрямо нуждите, разпределяме го в равни порциони през деня, за да поддържаме константни нива на аминокиселини и тогава има значение да избереме какъв източник на протеин и как да е приготвена храната. Защото, примерно, едни рохки яйца могат да се усвоят за 45 минути, едни твърдо сварени яйца могат да се усвоят дори за час и половина до 3 часа. Вареното месо се усвоява най-бързо, печеното по-бавно, някой път по-бавно не означава по-лошо, дори напротив. Вечер преди лягане може да изядем пържола, може да изядем някаква по-мазна риба, за да не непосредствено преди лягане, разбира се, така да държиме един поток от аминокиселини през цялото време, когато имаме нужда да възстановяваме на пластичните загуби и за растеж на организма и на мускулната маса за тия, които имат нужда. Така, надявам се малко поне разясних какво значи да усвояваме протеина и какви са условията той да бъде усвоен. Благодаря за вниманието.